нещата, които особено много ни притеснява, е, че нашите пари от тези почасови паркирания, винетни стикери, които искат да наложат за живеещите в център, което аз смятам също за достатъчно абсурдно, защото просто човек би трябвало да може да спира пред дома си и това не трябва да се облага с нов данък. Но всичките тези пари по неясни причини отиват някъде в Център за градска мобилност и досега никой не ни даде никакво обяснение какво точно се случва с тези пари. За какво се харчат нашите пари, защото всички ние, които по един или друг начин пребиваваме в синя и зелена зона, плащаме на Център за градска мобилност. Съжалявам, че не можа да се намери волята, нямаше достатъчно воля на общинските съветници да бъде спрян този позорен документ, защото смятам, че в много от частите си той е абсолютно позорен и наистина е антисоциален. Да не говорим, че противоречи в много части на Конституцията и че дискриминира хората и така нататък. Всичките тези неща ние от Движение днес сме ги декларирали многократно. Просто наистина щяха да постъпят изключително умно и добронамерено, ако бяха спряли този унизителен документ, ако бяха преработили изцяло хора, които наистина разбират и чувстват проблемите. Освен в съда, предполагам, че протестите ви ще продължат и на улицата, т.е. освен по съдебен ред, който сте решили да отстоявате правата на всички софиянци на практика. Така е. За нас сега е много важно, че тези известни личности, хора с име в България, застанаха зад нашата позиция. Очевидно не всичко се продава. И че има хора с морал и с достоинство, които наистина не се притесниха да застанат с имената си зад една подобна кауза. Ние смятаме, че все пак така би трябвало правдата да възтържествува и наистина съда да постанови отмяна на тази наредба и нейното изработване. Каква беше реакцията и нагласата на медиите? Смятате ли, че достатъчно обективно отразяваха вашите искания, протестите? Не, смятам, че имаше цензура. Даже пресен пример. Тази сутрин ни поканиха от БНТ да участваме в сутрешния блок, като... В студиото? Не, разбира се. В студиото представителя на общината, а ние отвън на улицата.
смятам, че при това положение ще трябва да продължим протестите. Каква логика има в всичките тези действия? Разбирам, че се опитват да насилят гражданите да си купят винетен стикер. Това е единственото. Наредбата не пада, в съда се протака. Хората трябва или да си платят стикерите, или да си махнат колите на някъде, защото има скоби и паяци. Искам да ви кажа, че те са за мен са едно въодушевление. Може би всички ние в София трябва да се учим от тях, защото това са хора, които въпреки това, че живеят в малки населени места и при тях положението е доста по-критично и неприятно, винаги се изправят в защита на човешките права, на човешките каузи. Благодаря ви! Когато не искаме нещо, то не трябва да се случва! Вече не вярваме на общината, защото така или иначе ефективен диалог не беше проведен. Така или иначе те казаха, че едва ли не 70% от нашите искания са приети, което е абсолютна категорична лъжа и изобщо не е вярно. Затова как да им вярваме и какво да очакваме? Не на цензурата в телевизията, свобода на словото. Искаме да бъде чут гласа на гражданите.